всеки втори в момента. Връзката ми е много токсична, този човек е много токсичен. Нали, на всяка говорим, че трябва да сме честни, и че трябва да такова. А на всяка цена ли трябва да сме честни с половинката? А какво мислиш за Red Pill? От коментарите аз отговарям, дали са негативни, дали са позитивни. Имам, което е малко нелепо, една вика, искам да, да на инвалидната ми количка и да се кача отгоре ти, да тая... Тъй... Какво мислиш за, за свингарите и, и, и за, и, за, този тип, които, обичат да гледат как uh, някой чука жена им. Е. Здравейте, приятели! Вижте как съм събарнал днес, а? Шукар Бури! Да, това е първият ми подкаст, който правя, така че за вас го правя. Но, да, надявам се да стане готино, който не се и да се сабскрайбне YouTube канала. Подаряваме кола. Тук някъде във видеото ще ви излезе горе какво трябва да, направите, под кой пост, да коментирате, да последвате Facebook ден на да напишете аз участвам в Instagram да ни последвате ден на и също така TikTok ден и ауто, да последвате и да напишете под клипа аз участвам. Също така и тук в YouTube да сабскрайбнете и да напишете аз участвам. То ще ви излезе къде. Така, днеска сега, Така съм забарнал сериозно, защото темата е много сериозна. А, днеска ми гостува един много, много, много специален човек за мен, който смея да кажа, че ми е помогнал в а, доста труден етап от живота ми. Така че няма да губя време, направо ви представям. Кристина Вутева. Здравейте, здрасти, Крис. Здрасти, Добре душа. Здраво, благодаря ти. А, искам да кажа на нашите а, зрители, чак, какво казва. Зрители, да. Искам да кажеш на нашите зрители, първо, нали, какво се учила, какво е, що е, да обясним, да, ще кажа какво съм учила. Аз искам да кажа, че Крис, когато ме покани, сто пъти ме попита какво съм учила, какво ми е образование. <laughs> значи в телевизията ме поканиха къде ли? Не, никой не ме пита нищо. Крис обаче много държи да знае какво съм учила и така да, нали, да е по-професионално. Не, защото моите последователи... Да. Всичко е прозрачно и аз съм да. казал, че всеки, който гостува и каквото прави, трябва да се знае. Да, да. А, значи Учила съм ранно детско развитие в Нова Зеландия и това е за да мога да бъда детска учителка там. Обаче това там е половината учене е психология. И психология на детския мозък, как се развива, после това как ни влияе, когато сме а, възрастни, когато сме тинейджери. Това съм го учила 4 години, имам бакалавър в това нещо. Това е много, много готино. Mm -hmm. И след това, когато ми стана тема нарцисизма, съм карала курсове в Америка. Ей, супер! Да, еми те са най-силните, те и в момента такът много изследвания там по тази тема, непрекъснато да. нови и нови неща. И така, то там съм и готова. Именно за това си и тук, да. да. говорим за нарцисизма, защото mm -hmm. това е вече, искам да ти кажа, че Куцу, Кьорово, Сакато, Русо Първата дума е токсична връзка или нарцисис, mm -hmm. аз бях вече се, за всяко едно нещо са говорили че е токсична връзка или че нали mm -hmm. някой е нарцис. Сега да кажа на хората аз потърсих помощ от нея защото а, ако трябва да съм наистина откровен ми се е случило в някакво връзки да ме набеждават, че съм нарцисс. Mm -hmm. След като аз вече имам а, повече от три сеанса при тебе mm -hmm. Ти твоето заключение беше че не съм. Mm -hmm. Нали? така, имам някакви начинки, но и на да. тебе ти направи доста добро впечатление това, че аз съм потърсил помощ. Да, Ево е вот, за това просто за но още повече, все повече хора да го правят и особено мъже, но знаеш ли Крис във връзките много често е просто липса на комуникация. Просто лоша комуникация, много сме, много сме изнервени, не знаем как да се изразим, не знаем как да поискаме от партньора, не знаем как да му благодариме и стават сблъсъци. Най-готино е, ако може да потърсите някакъв консултант, още преди да се разделите. Това ще е най-готино. Добре, да, ама какво пък му е толкова страшното на нарцистите? Толкова, толкова се говори, пише се по това нещо. Какво е Аджаба, нали, нарцист? Нарцистът много манипулира това му е опасното, защото той не те напада директно. Всичко е замаскирано, уж за твое добро, уж да ти помогна, обаче с малко си тъпичка, какво да направиме. Сеща се много, много тънко, Други тънко. такива признаци и, а, и от там човека, който живее или който има достъп до нарцис, почва много да страда, защото Хем иска да се докаже, Хем иска да е благодарен на този човек, а, Хем се не може, почва да изпитва вина и от там почва нали, да се самоизяжда и така. Иначе, какво? Иначе, обикновено е много успешен. <сък> и що така, момчета. Много красиво. <сък> много често са богати, с много така статус социален. <сък> Но въобще не става дума за мен. <сък> добре, добре. Статус социален. И така, и те фактически самите, те самия нарцис не страда, те Затова и не може толкова диагнозата да бъде, защото се води психично състояние. <сък> да. А ти тогава разбра, че, че аз не съм нарцис, защото ти видя, аз колко много страдах. Много no, страдаш ти, между другото, да. <същ> а, аз имам тук въпрос за тебе в <същ> другото. Но да, ти страдаше, но знаеш ли, аз а, не знам, аз обикновено не гледам толкова сега, нарцисиста има диагноз. Ние тук не говориме за диагностицираните нарцисти, ние говориме за а, спектъра нарцисизъм, който може да бъде по-малък или по-голям. Добре, да ги по характеристика, по -характери, по-точки, примерно. Окей, манипулативен, дори когато, да, дори когато а, нали, клиентка дойде при мен и, и каза, абе май гледах ти видеята, мисля, че мъжа ми е нарцисист и така. Аз казвам, чакай малко. Кажи ми ти как се чувстваш, какво става и така. И аз почвам да си ги записвам. И наистина, понякога стават нали, повече от 9. А, но много често може да са много по-малко и ние ги адресираме тези по-малко. Какво може да кажем? лъже, изневерява, обижда. Yeah на вина, а, кара на вина да се чувства а, а, другия партньора му да изпитва вина, партньора непрекъснато се опитва да се докаже, а, избухлив. Те са мои, мои характеристики. Да, да, Крис, <laughs> а, знам, знам, Крис, обаче, знаеш ли, аз за това не искам да казвам, а, даже аз когато съм на сеанси и консултации, не казвам точно, а бе да, той наистина е нарцисист. По-скоро казвам, знаеш ли, ти си в манипулация, защото в манипулацията мозъкът ти много се обърква и така, но не използвайте тази дума, нарцисис се така да, бе, защото... нарицателна. Всеки напред, втори зад... в момента, изнявам, че и... да прекъсвам, да, да. но всеки втори в момента Говори за токсичен: връзката ми е много токсична, този човек е много токсичен. А, той е нарцисист. Той... Лично аз ето казвам, че нали, няма да визирам коя от връзките ми, но съм бил набеждаван, че съм бил нарцисист и такъв, такъв и викам, що съм нарцисист. Ами аз съм бил нарцисист, защото пробвам по някакъв начин да мотивирам половинката до мене, като казвам: прълно, това го направя окей. Okay. Нали, прълн, да речем сготвя супер, супер, топси, разбереш няма кой да бутни. Обаче, първо направиш нещо, което не е окей, аз кам човек По най-простия начин, много просто го направи. Не е окей, това не си го направи както трябва. И първо, тя се сърди после къде ти си нарцист, или всяка и е такива. И не го приема, знаеш което е едно много интересно нещо: не го приема като забележка или като градивна критика, а го приема като мачкане. Което тук, понеже само да вметна, Азбуката на нарцисиста, Това е нейната книга. Между другото, много хубаво се излязва тук на снимката. Супер лека книга. Аз съм един от първите, които прочети тази книга. Може би да ти кажа, два пъти съм я прочел. Треба, исках единия път да си я, я прочета. Леко, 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 да, леко, да, супер лека, супер готина и препоръчвам. Къде мога да я намерят? А, линк. Линк. Да, ние ще оставим тук под видеото. Та, да се върна на това. И когато казвам, че. Нали, прино да, прави градивна крика. Да. То, то, Примерно жената mm -hmm. го приема като. Да, да. Го приема като мачкане, да. като тако. Обаче, благодарение на твоите сеанси, благодарение и на книгата, която прочетах, има тук едно много тънко разковниче: Жена нарцис. Mm. Много жени в Тикток говорят за мъжа на нарцис, проче, но аз така фанах една от връзките им където ти mm. боля, че е нарцисистка. Mm. Да. Защото тя така, тя, всяка една критика, тя го приема като мачкане. Да. Ако ти кажа, примерно, окей, няма кефи, че си оставяш минералната вода да. тук, да. не е хубаво. Да. Просто не е хубаво. За твоя е добро да. примерно, да речем, не стои на микрофона, защото има лъчи, да. които облъчват тя кои да. Тя от има мачкаш на полумен ли се правиш? Да. Никакво чувство за вина. М -м -м. Абсолютно никакво. Може да блъсне да. котка на пътя. А, да. Вината не е в нея или в автомобила, mm -hmm. или защото е Расиана се гледа телефона ми, вината е в котката, защото okay. пресича. Mm -hmm. а, другото, където е така бил као, има. Аз ги категоризирам два типа, защото аз съм срещал втория тип е. Който, те, те вярват до така степен в това, което правят и говорят, че те, дори лъжата става истина. Mm, абсолютно. И, и те са някак Това е силна характеристика на нарциста. Mm. Той наистина вярва в това, което говори. И Печен не може, сама. И затова не може да... Да. Затова не може. Затова продължава с неговата сила. Вторият е паш, нали, той малко по-късно ще го говорим в подкаста, но вторият е като ракета носител. Тя се mm. при, прикача за тебе, защото нарцистката има някаква цел, по-висока. Mm стига до някакво стъпало и ти си тя та, а, изкарва на пиедестал на артистката, тя да. мисли само за тебе, да. тя е била само с кофти мъже преди това, тя е правила много лош избор, ти си най-добрия избор, да. докато тя не си постигне целта, след като да. тя си постигне целта, тя вече може да се освободи. Да. От ракетата носител и се това качва това да кажа, нагоре. защото това, което описа е абсолютно типичния случай. Тоест, те те възхваляват, слагате на пиадестал, казват, че никога не са намерили такъв човек. Това е да. в началото. Вау, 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 вау. Това е манипулация. Вау, вау, да, вау. И след това те хващат и след това почват тънко, тънко да те работят. Да, и после вече те скачат на следващото ниво човек, М -м -м. защото тя вече нали, един вид са направили това, което може. И на следващия човек прено може да каже, че ти си бил а, супер а, жесток, бил Зле, си това, животно. Но, да, нарани е, на е, усет, ти си е бия, ти си унижавал, е унижавал, ти си я е дори изневерявал и всякакви да. да такива е неща, за да може тя вече да, да надгражда. Mm. надгражда да. И това го виждам а, в жени, които те са гладни за това. Те не са да. гладни за секс, не са гладни толкова за пари, колкото за развитие mm -hmm. и то по този лош начин. Mm. Сега, а, искам само да се върна в началото, което ти каза, че в някакви твои връзки ти си правил забележка, пък не са го приемали. Сега, аз мисля... Крис, че при теб ти си много-много бърз. В смисъл, много си бърз, много си амбициозен, много неща правиш. И а, е, не всяка жена, поне аз така мисля, че не всяка жена може да седи спокойно около те. Просто около тебе непрекъснато се случват някакви неща супер бързи, супер така. Да. Може Но, би в ги, един това момент това. идваш изискателен. Може и да идваш изискателен в един момент. Не знам, в смисъл, не знам как се живее с теб. Не знам. Аз нали. Да. Но така го усещам, разбираш ли, защото ние с тебе сме се виждали на сеанси или ето сега правим някаква колаборация. Ти вършиш много неща а, едновременно, вършиш ги добре. И а, една жена да, да седи на твоето ниво, някакси да се чувства окей okay около тебе а, и е трудно, според мен. Трудно да, е да беш, аз в си, да могла. 90% от връзките си примерно, винаги това е бил много основен проблем, че mm. да речеме едната е домошарка, обича да седи mm -hmm. в къщи, аз пък и аз съм домошар, но аз съм домошар, когато знам, че всичко съм свършил да. или 90% от нещата и примерно да. това наистина ми е било а, като един лос спирачен на връзките понеже аз много искам да работя, много искам да се развивам. Общо дето както така, много неща и, да. и тях това ги плаши. Да, да не, то натоварва. То, то на те дори и да искат, може би не могат да стигнат на нивото. Ти, Мас, им чуш, че мъж, ти им чуш, че за мъж си даже Ами аз не се възприемам, спорът, спорът, а, нали, за благодаря ти, Добре. че по този начин, да. но просто а, моята мотивация е това, че аз съм тръгнал наистина от нулата mm. под нулата, нали, семейството ми е супер нормално, скромно семейство, съм тръгнал от Шумен, от много малък град и амбицията ми не е било да стана богата, амбицията ми е било да бъда успешен. Аз не, а, не свързвам дори и самите пари като пари, mm. когато, примерно това го гледах наскоро, когато парите са ти в джоба, те са окей. Okay. Да. В смисъл, да ги харчиш, да скупиш някой дрешка, кола или нещо. Окей, okay. но когато парите са ти в главата, то вече е извращение. Mm, да. а, много благодаря на Господ, че аз нямам а, извращение в, в, в тая насока. А всичко ми е с цел просто да се развивам като предай нататък. Да, да, да. Дали ще е с автокъщата, на да мен главната ми цел е да, снаб... да снабдя България с хубави автомобили, mm -hmm. колкото мога. В любовта, по същия начин, аз съм ударен на всичко, което правя. Дори в любовта, да, да, знам. но. До там те познавам и също много ми направи впечатление, че цялата тази известност и популярност ти си я пренасиш в бизнеса, което на мен е много така ми направи да впечатление. Да. И не е и... просто само някакво такова за последователи. ми наистина, ето и сега да кажеш нещо важно, да кажеш някаква важна. Ми, да, плема... да, аз не гледам, а... не гледам, нали, прено да правя някакви супер скандални mm -hmm. неща, за да имам и гледания. Mm -hmm. Аз правя това, което ми харесва и благодаря mm -hmm. на Господ, че ми е дал възможност да правя това, което ми харесва. Mm -hmm. Ето, в случай ми е супер интересно. Искам да запозная нашите зрители с нарцитизма, токсичните връзки. Искам да се говорим за домашно насилие, за всякакви такива неща. И тук съм написал следващия въпрос, който искам не, да те да питам. Да кажа. А, добре, кажи. А, за тези неща, кои, които ти казваш, че малко едва ли не и правиш забележка за нейно добро и такива неща, които ти ги виждаш като мъж и между другото ние жените имаме нужда от вас точно да ни помагате в такива Да, неща. ма когато мисля, че жената е амбициозна. Така. И а, въпросът е, че тези забележки и особено в къщи, когато са, ето, ти каза микроволновата или нещо там, супата или каквото и да е, а, разговора, комуникацията много го дръж от твоята гледна точка за да може да и позволяваш и тя да има свободата да решава. Тоест, според мене не е редно да седиш пред микровълновата. Според мене. Ти си прецени. Да. Защото когато кажеш на една жена, която си има някакво достоинство, а ве не стой пред микроволновата, вредно е, тя може да се уби. Разбираш? Е, да, аз тук пък, моята грешка е... Тъй, че много, не твоята, масово грешката, в комуникация. Мила, просто виждам го и аз мисля. Аз мисля. Аз, Ясно, аз, обаче, когато оттам... примерно, напълно те разбирам и mm -hmm. даже тия думи, които сега ги казваш, ми идват като дежавю. Но когато примерно, сега съгласа, че ние сме седнали една такава супер нормална, приятна mm -hmm. обстановка и си говорим тия хубави неща, но реалността е далеч по друга, примерно, забързано ежедневие и прочие. No. Нали, не мога ти постоянно да искаш от някой да си нон-стоп взискателен. В крайна сметка ти живееш с мене. Ти знаеш, че примерно, като направиш, примерно, знаеш, аз ти ме приемаш в моя характер. Или ме приемаш, или не. В смисъл такъв. Естествено, че правиш подобрения, да си по, по добра версия на себе си, Се, но предълз, има хора, които така и иска. За аз във връзки съм мом ми правят забележка много си груп, много говориш така. Е, да, не, аз Окей. Okay. Не правиме забележка много си груп, много си такава забележка момичета не правиме или пък момчета към момичета. Казваме така, на мен в момента ми идваш малко груп. Аз много те обичам, много те уважавам, може ли малко да смекчиш, бих се чувствал по-добре? Така е, така е. Okay. И, и, това е комуникация. Тя се учи. Не сме научени човек, разбираш? И не сме научени, за това ни се случва. И ако дори единия почне лекичко да прави някакви тактики такива, ще видиш как и другия, и той смекчава, и той се успокоява. И както каза ти, много е натоварено ежедневието, много сме изнервени, всеки си гони някакви неща, ли, като дойдат и деца отгоре на всичкото. Но единия трябва да е малко повече в час и да почва тези малки трикчета в комуникацията, за да може да сваля. Иначе от глупости стават скандали. И то от супата, стават примерно. страшни скандали. Да, хора, които се обичат и които върват в една посока и почват да си сърдит и цяла седмица. Добре, okay. де. а Добре. другото нещо, което исках ти каза, жените на... нарциси. На... Нарцисиски. Да. нарцисиски... Жената нарцис, така а, ще казвам: е, аз, аз Жената това сега, нарцис. аз нарцис. И нарцис. те ми се карат, че се в мъжки род. Между другото, защото не мога да го кажа, само да. ще вметна нещо а, много смешно. Тук онен ден имах а, чух ини хора, които са до мене и той звъни и вика, роди родили се, родили се. И, и, и тя вика, на високо говори, бяхме в както и да е на едно място. И тя вика, да, какво се роди? Малка жена се роди, вика, малка. И му, че малка жена се <съща> роди, че аз така... Добре, жената на артист с другото, което е и в двата типа го има, <съща> никога не признава вина. Да, никога. Значи, е тежко. Веднага казвам от първо много лице, е от първо лице казвам <мъл> да речем днеска ти заради тебе към шахме да катастрофираме <мъл> на магистралата заради тебе, защото <мъл> ти примерно марасеваш или примерно <мъл> нещо си направя в колата, което аз шофирам си направя предпоставка примерно за пети пети, човек седи малко мирна и нещо. Ти си виновен. Никога не признават вина за абсолютно нищо. Така. Uh, самосъзнание, оценка за себе си е това. И всеки трябва малко да вникне в себе си и да направи няколко практики, за да я осъзнае. Тоест аз ако имам висока оценка за себе си, аз съм окей, okay, че направих грешка. Това не значи, че аз съм нещо, не знам, тъп, а, не знам как да го кажа. Аз, окей okay, да направиш грешка, това не е края на света, извинявай, да, Никога... как можах, и това, това е точка. Докато но... когато хората не са осъзнати, всеки път, когато направят греш, те не могат да го, да го приемат това нещо, защото... те не, се защитават, все едно. Е, добре, 90% от жените и а, 80% от моите връзки, аз не съм имал чак толкова много връзки, но съм имал 4-5 връзки. Най-дългите ми връзки аз никога не съм чул. <сълт> Започваме от най-малкото до най-голямото. Аз никога не съм чул да каже извинявай. <сълт> да каже окей, Крис. Mm. -hmm. аз тук сбърках, ти си прав. Mm -hmm. Няма значение кой е прав, в крайна сметка. Mm -hmm. Ни, нали, за мен а, да имаш връзка с някой е взаимно да се помагате и да вървите напреде, а не примерно да се самоунищожават. Mm -hmm. И приорън, аз последните ми не съм чувал никога да кажеш, примерно, извинявай. Жалко. Жалко, извинявай, много. И Сума този човек, примерно, после се връща. Ами, добре, бе, аз греших и казвам, примерно, Кристиянен е нарцис. Mm -hmm. Е как? Okay. Смисъл как, като примерно, ти вече му познаваш, смисъл такъв и като дойдох при тебе, знаеш, аз съм ти казал до примерно, да речем, в моите връзки, какви са ми грешките, да изневерявал съм, казал съм всичко. Mm. Смисъл, аз съм дошъл супер открит, което mm. ти много каза, че е окей, че съм толкова открит. Аз си мълча, ти си говориш, <laughs> да знаеш. Да, аз няма да кажа нищо, което е ставало. В време не, не, на става просто, че, mm -hmm. нали, и ти казваш, окей. Директно, нали, изключваме възможността с някакъв голям нарцис, защото ти си знаеш къде бъркаш, даже. И какво да. бъркаш и го признаваш и пред хората, пред да, самите хора. Да. И а тук може би трябва да кажем, че нарцисиста тази травма се заражда в детството. А, много, много голяма травма. Ще говоря на обучението ми за това нещо. Ама как по-точно? Да, да е... сложно е. И, а, и той оттам си създава съвсем нов образ за себе Ама, си. Ама на разведени родители са повече, защото Просто е така, на две на само го нахвърля. Да значи, може да е травма, която се е случвала много пъти, може и да е някаква стресирана ситуация, единствена и той да го отключи. Сега се обяснява много неща, да. Но, но, но много често са да. Много често са да травмирани семейства, обиди в семействата, ам, ам, всякакви такива неща, самото дете, ако е било а, нещо на... Да. Аз като в час да дигам да, ръка. Какъв? Веднага ще кажа, че двете връзки, където према, жените mm. са били на и двете връзки, защото сега каза казвам една да. и двете са имали проблеми в семействата. Да, това е много голям. Значи, между другото, чуете ли, че там потенциалният партньор е имал а, тежко детство, а, това нещо трябва да се погледне, защото това се отразява. Този човек просто трябва малко да поработи със себе си, за да осъзнае, че каквото и да се е случило, то остава там, за да не го носи напред. Защото, Ясно. иначе, ако го носи напред, след това реагира през болката. И само малко да го натиснеш, ти натискаш всъщност това малко детенце едно време. Разбираш? Е добре, как да се. Из... Може ли. Добре, следващия ми въпрос. Може ли да бъде излекуван нарцис, нарцис или жена нарцис? Не. Не. И особено ако вече забележите дали в. А... видеата, дали в. А... А, нали, на консултации с мен или с някой друг, видите а... и вече. видите повече от 3-4 нарцистични черти. Това отива така в а, доста голям спектър нарцисизъм. Нарцисизмът в момента не се лекува. По изследвания не се лекува. По а, случаи няма доктори, всичките там, доктор Рамани, доктор Лапера, всички, които се занимават с а, това. А, няма случаи, в които те в практиката си да имат излекуван нарцисизъм. Нарцисиста така го е заболял, че той остава. Той той не я признава, той не може да влезне в тази болка. Той не може да влезне в тази Той си прави съвсем друг образ на себе си и почва да си работи оттам. Той си изгражда един образ, грандиозен. Аз съм номер едно, аз с мене не може така, аз, аз ще ви покажа. Това е много яко, между другото, защото това са спортистите, това са всички на големи фирми, CEO-та и такива неща. И вие ще, се, а, а, ще признаете, че тези хора наистина правят велики работи. И те си вярват да направят. Те са над всичко и те, за да нямат емпатия. Нарцисиста няма емпатия, т.е. той взима решения за фирмата и няма емпатия, може да няма емпатия към служителите, но по този начин фирмата върви нагоре. И така. А, нарцисиста ние го учим, той ходи и нон-стоп на терапия. Ще чуете и от а, Леон Уокър, този, който нали, е нарцисист, ще чуете и от него. Той ходи нон-стоп на а, терапия, а, за, за да може и нарцисиста ние го учиме как да реагира. Но той също признава, Леон Уокър признава, че инстинктивно той пак иска да нарани. Той пак иска да смачка. Той Това пак. Не, е иска... не, просто. Тъй, че той не може да се. За насилието а... шах да те питам. А, нали, Искам мъжете. само да кажа, да. А, доктор Амани. Казва така, тя е най-известната с най-големите открития в нарцисизма. И тя каза така, в една връзка, а, за да бъде тя а, да върви добре и хармонизирана, трябва и двамата да сме горе-долу на едно ниво на осъзнатост, на цели, на всичко, на комуникация, горе-долу на едно ниво, да се допълваме. Нарцисиста седи много ниско. Разбираш ли, и този трябва много да. Много да допълва, много да страда, много непрекъснато нещо да се обяснява и така. С много терапия нарциста малко ще се дигне. Обаче никой не може да дойде. Близо. И ясно, разбрах. И във връзката от там по-добре е просто хора, ако не сте се замотали емоционално и видите нарцистични черти, бегайте. Е, сега ще помогнем на много мъже и на много жени. А, ако, ако много е интересно, ако се срещат два мъж-нарцист и жена-нарцист. -нар не, това, ще, това ще е като а, плюс и минус на магнит. Значи има хора, си мислят, че това се получава. Те просто съмразят точно докато се така? Но нарцисиста има нужда от храна непрекъснато. Да, той има нужда е. от тия емоции, или да му казваш, че е велик и не си какво, или пък а, той да усеща, че те е подразнил, той от това се храни. А, между, между другото, той се храни повече от болката и от ам, яростта, отколкото от комплиментите. Да. Тоест, ако, ако той види, че че ти страдаш от това, което той е направил, то той още повече се мисли за вели. Да, а другото, където е аз да вметна за мъж, мъжката част, защото нали сега говорям повече и за женската, да се пазят, ако чуете, че жена каже, че всички връзки 90% завършват по един и същ начин, mm. това е също много голям признак за жена нарцис или пръвно, а, каже то, нали, много често аз така ги виждам, пръно жените нар, нарциски като почна да ги питам за бившите, mm -hmm. аз като срещна, према, дори така да си говорим, първите е един-два-три въпроса са за бившите и приятели. Mm -hmm. Да. Каже ли, че то си е наранил? Ама пред нея и той е наранил. Ама по пък по пред нея. и той също пак е нарани. И тя е толкова, видиш ли, добра. И тя дава всичко за, е дала всичко за тях, нали, трето, пето. Mm. И видиш ли, те са гърняри, защото са постъпили така. Mm. Моментално трябва да ви светне лампата, че тук нещо не е наред. Няма как да е наред, ако всичките връзки приключват по един същ начин. Да. Ти си общото. Всички тия връзки, тя фактически в случая, нали, жената е общо за да. всички тия връзки. А, и да кажем тук, че партньора, защото все пак може да се влюбиш в такава жена. Разбиш, и да усетиш там емоцията, не знам си какво е и такова. И, аз, и, и оттам ти почваш да се виждаш един такъв като спасител. Аз съм магнит за такива, между другото, нарциски. И ти почваш да се виждаш като спасител. Разбиш? Аз аз пък няма да те нарана. Аз пък сега ще те оправя. Сега ще видиш колко добре ще се чувстваш с мен да. и така. Имайте предвид, че партньора не може да излекува. Той не може. Тоест, ако усетите, ако наистина искате някакво бъдеще с тази жена в случая, пратете на терапия. Ама, а, не искам да се плащате от терапия. Значи, психолозите вече не са това, което. А първо, че няма диагноза луд. Няма такава диагноза. Тоест, психолозите не са за. А, имайте ни като треньори по личностно развитие, треньор по комуникация, треньор това е много по връзка. Да. Не, точно като психиатър, психолог и такива неща. Между тежки. другото, да ти кажа, че аз съм тези неща съм ги пренебрегвал много и съм правил много грешки във връзките mm -hmm. си, но искам да кажа, че как съм да срещнал нали, и на нашите хора, които нагледят да кажа, че mm -hmm. всяко едно важно решение на през нея, нали, mm -hmm. на голяма част и. Някак си не, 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 си не прави. Не, че да не правиш глупости, ще я Еми, се, ама ти, как да кажа, ти е такива... Аз, <рисълзвър> аз, аз съм магнит. Аз съм магнит за да, уди да... и за уди за, за такива букокочави. Аз съм много магнит, а -а -а. ти знаеш, аз съм ти разказвал. При мен са само такива ня... Нали, аз колкото съм мъча да бъда по-добра версия на себе си, толкова по-психични ми идват, но което аз пак и оправям и ги отстранявам. Но друго искам да те попитам, къде съм се записал, какво... Как да разберем, че сме в токсична връзка? В смисъл, това е за двете страни, нали? Защото mm -hmm. пак, наистина, Куцу, Керово и Сакато казва, аз бях в токсична връзка. Да. Много ми е така, искам ти да го чисто научно да обясниш на хората какво е. Абе, почваш да се усещаш, че не си, че не си щастлив. Почваш да се усещаш, че не можеш да се изразиш. Спокойно. Внимаваш какво говориш с партньора. А, почваш да се чувстваш един такъв малко стресиран. Сега, той като се превере. Дали всичко съм оправила, за кое ще се оплаче, не знам си какво. И така, и след това, между другото, много бързо, след 6 месеца почват да идват и а, на физическа основа. Почваш да не искаш да станеш, почваш, те почват и паника так, и какви ли не други неща, обаче почваш да се чувстваш много стресиран. И ето това са някакси, ти си мислиш, че... Че го обичаш, защото толкова нали, имаш едно такова приповдигнато чувство около него, но всъщност това е стрес. Това се води стрес. Добре, а какво може да направим, ако разберем че сме е в такава връзка? Ами, какво може да направиш, да си искрен със себе си, да потърсиш помощ, да потърсиш комуникация с партньора. Комуникация искрена, искрено да можеш да се изразиш, и оттам да почнеш да гледаш, когато се изразяваш, как, какво се случва. И ако нищо не се случва, наистина да признаеш, че може би а, е време да продължиш напред. Е, добре, ма, а... много трудно излизат от тези връзки. Крис, а, има случаи, ти каза, че ще споменеш и насилие. Има случаи, в които те могат да си тръгнат, примерно парите са нейни, къщата е нейна, всичко е нейно, той я бие и тя не си тръгва. Е защо? Той изневерява и тя не си тръгва. Разбираш ли? Аз съм Зато много такива случаи с познати, да. М Манипулативно тя толкова е захваната за него, че тя изпитва вина да го остави. Тя непрекъснато го а, унеправдава. А, той е стресиран, той не знам си какво. Той за това така ме удари, мама и аз му отговорих, не знам си какво. Много трудно виждат реалността. Добре, защо седи просто моя страни, верно ли, че мъжете са повече? Той за нарцизма, да. Вие <съкълзвър> си искам да изиграеме после с теб една манипулация. Много искам yeah. да я покажа, защото много ме питат за нея. За манипулацията ли? Да, една добре, конкретна само, манипулация. Добре, само да те питам, а нали, на говорим, че трябва да сме честни, че трябва да А на всяка цена ли трябва да сме честни с половинката? Защото а, пак от моя опит се гората, колко, колкото съм бил по-честен с някой, те толкова повече се ми се качват на главата. Е къде нито да ни върви да лъжиш, пък ни върви да си супер честен. Или трябва да подбираме с кое да сме честни и колко да сме честни. с какво искаш да си честен и защо искаш да си честен? Ми, не бе примерно да речем някой, примерно ние с тебе сме заедно, ти ме питаш примерно лицето Хикс писали ти. И аз мога да ти кажа, че не ми писала, ама пък също да ми писала. За тук на какво трябва да отговориш? нали как да ги се систематизираш нещата? А защо тя те пита, дали ти е писал? Еми 90% от жените са си защо, такива. Еми 90%. Да ти не, ми кажи, Крис, ти аз... ми кажи. А, не ти ми кажи, защо тя те пита някой. Защо тя си мисли, че някой ти пише? Аз моя мъж не си го и помислям. Е, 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 Той не си и помисля. <laughs> Добре, ами аз всички 99,99% казвам, оставям 1%, защото има наистина една-две една, жени. Аз пък как говоря с нос и хиляда връзки, но от пет връзки, 4 връзки, само един човек не го е правил. А, нали, след като сме били заедно вече месец, месец нещо, като аз не дам по в началото няма как да реши повече. от началото всичко много хубаво, розово, много секс, много емоции, много, нали, кой, човека го виждаш като такова. Всеки ми иска паролата за инстаграм, всеки ми иска парота за фейсбук, всеки ми иска паролата за значи, а, телефони, хора... за всичко да. и, и аз го давам. Смысла... Така, значи точка, разбрахте. А, сега, първо, специално за теб това няма как да стане. Смисъл, специално за тебе и изобщо за алфа-мъже, това хора няма как да стане. Смисъл на Кристиан Кирилов, който аз между ти като ми писа, аз само видях, че той има 200 000 последователи, оттам-там -там не съм го гледала, се... не го следа. Нали? Още а не го е следваш? Да, защото аз исках не може Добре, окей. А, аз исках да си направя с него а, просто да. М истински контакт, за да разбера какъв човек е. Но искам да кажа, че мъж, който има 200 000 последователи, по някакъв начин е известен. Няма как а, някой да не му пише. Няма как а, той да не е на вечеря или някоя да иска да му пробута я телефона си, я не знам си какво. Просто това няма как да стане. И отделно. Мале, има следва. И отделно... Не те ли следвам, верно? И, и какво иска да кажа? Така, и а, други също за такива алфа-мъже, които нали, са успешни, да кажем, хора, които правят бизнес, които по някакъв начин може да са и атрактивни, да, да знам. Нали? А, те също... Ам, те са много социални, да ги кажем. Да, Слеши много. Социални. Много. Едно друго. Значи такъв човек въобще не, не отивайте там да го затормозявате, да го питате за такива неща. Това просто... Не знам. Значи, ако ти почнеш да се съмняваш в... Ако жена, която е до тебе почне да се съмнява... Им ти това се съмняваш постоянно. Тя няма да издържи тази връзка, Крис. Та връзка няма да издържи. Е, добре да има. Ти това не можеш да го направиш. Та връзка няма да издържи. Тази жена трябва да отиде и да се дигне. Тя трябва да отиде и да дигне самочувствието си на такова ниво, че... А... Мислиш ли, че е до самочувствие? Ето казвам ти, примерно а, жена, и не само на мен, на моите приятели също, красива жена, с много последователи, с професия, с която също така събира много последователи, професията е да е постоянно под прожекторите да такова. Този човек, примерно той е, ли, той е такъв, а, как да кажа, той е, е нарцис, нали, на, жена нарцис, okay, но... Което го имам аз, го разбрахте, има и този човек. Разбрахте. Разбрахте. Но разликата е там, че аз не искам. Добре, нека да не е самочувствие. А, знаеш ли какво? Тя трябва да осъзнае, че връзката ви е много по-различна от всяка друга, с която ти може би си пишеш, или може би а, си излезнал да обядваш, или каквото. Тя трябва да има. Тя трябва да усеща вашата връзка на някакво друго ниво. Да. Защото иначе тя почне ли да гледа на страни? Няма как да стане. И затова аз те питах, защо тя, защо тя се съмнява? Ти също някъде си показал това нещо да се пропука. Е, се Тоест, също. двамата, от... когато да. това почне да се случва, някаква ваша връзка, отидете на консултант, отидете на някой, за да може да ви даде няколко практики, да може да ви покаже, че вие всъщност много се обичате. Че вие всъщност имате такава връзка, която никой друг не може да влезне. там. Да. Ние им даваме а, практики, упражнения, а, те да знаят как... А, няма друга такава. Има още хиляда, половината човечество е с кафява, коса с кафяви очи и висока колкото мене, и килата колкото мене, половината човечество. Обаче точно друга Кристина няма, която точно там е учила и точно там е израснала и точно този език знае и точно това. И жената, която е изградила някакви отношения с теб, няма друга такава. Значи тя те познава точно по този начин, по онзи начин, от тука, от там. Няма друга такава. Ма няма миска, няма вселена, няма не знам си там на какво си ги мени. Между другото, аз така разсъждавам. И това трябва някой да ви го, а, някой да ви го напомни. А, особено когато сте хора, които сте известни, които ето имате достъп до много, ето много жени имат достъп до теб. А, може би ето и тя е известна: много мъже имат достъп до нея. Нали, да, ама... примерно, някакви такива неща. Просто трябва усетите ли, че почвате така малко да се пропуква това нещо. Веднага отидете някой да ви даде практики, да може да си се спомняш. трябва да обичаш себе си да знаеш колко струваш. Да. има един рапър Гърджока, той пеше новото беше само вайрал тренд в Тикток. не ревнувам, знаеш ли защо, защото съм номер едно. Така че човек трябва да смисъл да знае колко струва, в крайна сметка. И да ти кажа. Да ти кажа, Пърно, дори изневярата, някой път на човек, ако изневери, нали, да ви речем... Това е друг подкаст. Не, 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 да ти кажа. <същ> дори ако да изневери, подкаст. не, не, не. Дори да изневери, то някакъв път може да е за хубаво да каже, човек, какво ме правих, първо, аз имам ебати жената <същ> и ти още повече оценяш какво имаш е до себе си. Да, окей, okay, изгрешил си, не че е правилно, не окоръжава хората да изневеряват, но има етапи, в които първо ти мога да изневериш и да кажеш, мале, че аз имам ебати жената, аз трябва да седя до моята жена, защото като видях това, какво е, където си мисля, че го харесвам аз веднага за две да трябва да се върна, така че ако не е разбрава разбрала и прено такова, някаква дори това помага. Не че е правилно и че трябва да се случи, но е така. Изневярата е, нов, е, друг подкаст. Други два часа. Там да, могат да, много, да, да. много да се говорим. Добре, дай сега да видим за това. А, искаш ли за някаква манипулация? Да, много искам да изиграем с теб една да манипулация. Да <laughs> а, Лъжа, да лъжеш, едно. А Нещо, което нарцисиста много прави, а, ние го а, се нарича газлайтинг, което е той те прави тебе на луд, Тоест, кара да се чувстваш ут, ненормален. Не, значи. Много хора лъжат виж сега а този нарцис, значи 90% от хората сме нарциси, така ли? И сега искам да ти кажа. А, искам да ти кажа а, сега с а, примерно. А, Искам да се опитаме да го изиграем част аз съм добре, е, добре. защото нали, много yeah. това го говорим, защото аз когато говоря се е в а, мъжки род, тая е, че ще се опитам да го изиграя, все едно аз съм нарцист. И сега, ти ми казваш, че си ме... А, защо ме излага Кристина, че а, няма да излизаш, а пък ти си ходила на дискотека? Да ти го кажа това. Да, моля. Защо ме излага Кристина? Каза, че няма да излизаш, че се седи вкъщи, а също време разбирам, че си на дискотека. Чакъв да ти казва сценария изключи го 30 нещата. Значи казваш ми, защо не? А, защ, а, защо ми каза, че няма да излизаш, а ти си отишла на дискотека. Да. И аз казвам: не, не съм ходила на дискотека. И ти казваш, Ма не пешо те видял, че си там. Да. Не не съм ходила, не съм ходила на дискотека. Продължавам да лъжа И ти казваш: а, Пешо: а, Ето, ето ти снимка. Човек ето в PMC в два часа И аз тогава казвам. Да, извинявай, мило излъгахте. И ми знаех, че не, не, ти е приятно и не знам си какво. Извинявай, излъгахте, не знам си какво. Аз излъгах. После същите тези неща, ти ще ми ги кажеш и аз ще ти кажа газлайтинг какво е. Ох, че дълго това направо. Аре, забравих половината, го забравих. Три неща, нали си актьорче? Не, дали, ама това... Каза, да защо? Ще Ай, давай, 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 аз ще го кажа. Нали ми каза, че няма да излизаш, а също време си била на дискотека. Не, не бях на дискотека, вкъщи си била. Е, как да не си била, като Гроздан те е видял в ПМ и имаш снимка. Ето в два часа ти си била в ПМ с приятелки и още някакъв там. Къде е снимката? Ето. Еми, извинявай да. Отидах, извинявай много. Ходеше ми се, не ти казах, защото а, знаех, че няма да го одобриш. Извинявай много. Излагах наистина. Това ли е начина? <laughs> така. Давай сега да ти покажа какво е газлайтинг. Така. Същото. Давай Пак същото. да ти го задам. Да. Нали газлайтинг ми... Да. е... Нали ми каза, че няма да излизаш? А същото време си била на дискотека. Ма кой си ти да ме питаш къде ще хора? Кой си ти да ме питаш къде ще хош Хора къде си искам? Ти кой си? Това, че имаме дете и живеем от 10 години заедно, какво значи? Ще къде си искам? Плюс това не съм била на дискотека. Ема ето, пешото е снимал. Кой е часа, пешо? Ти, ти, пращаш хора да ме снимат. Ти ходиш и пращаш хора да ме снимат. Кой си ти, бе? Я бягай от тук, бе. Ще ми пращаш хора да ме снимат. Така ли? Въобще не искам да имам нищо. Значи ти на мен, ако не вярваш, вярвай си на пешо. И на който там ти е направил снимката. Снимка ще ми показвам. А това може и да е а, там, какво се вика? А, а, скриншотове Фотошоп. не знам какво. Фотошопове. Ти на мене ли ще ми говориш така, бе? Бегай от тук, въобще не искам да те виждам повече. Ана. на. Okay. Те сега много са. Много... С... Браво, браво, браво. Те са много хора ще. Тоест, газлайтинга, газлайтинга въобще веднага прехвърля към тебе. Разбираш ли? Аз те правя тебе от кой си ти, бе? В смисъл, аз те правя от и почваш да се съмняваш. Абе, аз верно май сгреших, Абе, аз верно май. А... той дали ми каза верно истината, бе? Абе, аз дали. Са, това е момиче, аз тя уважава на жена, какво я питам, верно, къде я ходи. Разбираш, газ, ти веднага ще почнеш да се чудиш какво става. Тоест, аз правя тебе луд, буквално луд, разбираш. А, докато лъжа, когато лъжа, аз продължавам всичко да седи при мене, разбираш. Тоест, аз чувам какво ти ми казваш, аз реагирам, може да реагирам с лъжа, но все пак реагирам от моята гледна точка, разбираш. Лъжа. Да. Лъжа. лъжа. То -то ти го приемаш, като ти вече, но... Да. Докато тук аз напарам тебе, то вече въпроса не е въобще аз дали съм излизала. Разбираш ли? Да, аз така обръщам нещата, че въобще не е дали съм излизала. Вече Това всичко много... е съвсем различно. Да, а. Също... И много ми благодаря ти, Крис, защото беше ми много важно да, да го видят хората. Да, разликата. наистина уникално е. Това беше наистина много уникално. Ма не бе, нали ти казвам, а, това пак е пак и, нали, дето също, говорих при малко за жените а, нарциски, където няма чувство за вина. То е също, те, ти в момента, да. когато става манипулация, ти не изпита никакво чувство за вина да. и почваш да нападаш другите. Да, да. Примерно, аз много му е дразнело във връзка, Прето да речем, аз ти кажа, че а, си неамбициозна. И ти между да го приемеш това нещо, и да си мислиш, а точно ми го казват нещо, значи той е видял нещо с мене, а ти веднага ми реагираш с нещо, което аз съм слаб. Да, да. Разбираш ли? Примерно... Значи зле хора, значи, моля ви се, по този начин не може да се дигнете, нито като връзка, нито като индивиди. Аз съм е огромен проблем с това. Казвам ти, примерно да речем, а, супер си мързелива, човек към стегни са, супер си мързелива и, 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 и тя не казва, примерно, Окей, okay, може би да, Крис, имам такъв период или нещо такова, или не се чувствам добре. А тя, е да, ама типа как беше мързили в преди три седмици? Mm. Чай сега. Не. Връщате се обратно винаги към това, че вие сте заедно, вие искате да израствате, вие искате да сте по-добре, ти да си по-добре, тя да е по-добре, да. връзката да върви нагоре, помагаме си ти с едно, той с друго. Използвайте, извинява, използвайте, благодаря. Много използвайте, благодаря. Много така смирява това всичко. това е супер. А другото, където ще да питам, а за изневярата, смисъл ти били простила изневяра? Да. Моля ви се, значи изневярата. Кажи някои неща, наистина, защото... Това не е само лично мнение, аз имам и лично мнение за това нещо, но и а, ние там а, психолози, коучове много знаеме по тази тема. Много знаем по тази тема и тази тема въобще я приемаме точно така, че тя може да е абсолютен плюс във връзката. Е както как аз Абсолютно, да, твой пример беше а, много добър също и а, тя, значи нещо е станало там, за да се стигне до това нещо някъде не се, не се доразбирате, някъде сте се отдалечили. Знаеш ли, специално изневярат тя, нали, да кажем, и акт на секс, т.е. на физическия да. акт секс. .е. А, а секс е много силна част в двойките и много често може там Буквално и там да ви е проблема. В самия секс, т.е. вие в самия секс да не сте могли да се отпуснете, да, не, да, да... много често мъжа приема жената, с която живее, като майка, като а, там съпруга, От детството подсъзнателно, уважа, да. Уважение или какво ли не. И той всички разни негови фетиши или такива неща не може да си ги а, да си ги изконсумира с нея и си ги търси на друго място. И всичко това, ако успее да се слее, става много яко. Uh, и когато се разбере за изневяра, не прибягвайте веднага да се разделяте, търсете причината, uh, намерете начин да си поговорите защо, какво е станало и оттам да видите и да, да се изградите нагоре, както, както и при жената. И при жената е същото. Но, да. Но трябва да сме mm -hmm. доста интелигентни, сме също, духовно израснали, за да мога да простиш изневяра. <къкъм> Защото първичното на всеки един човек е да каже, аз не бих простил изневяра аз не бих това, аз не бих това. Пак, защото много се свързваме, специално на секс също много се свързваме. Когато не се свързваме на другите нива, а, много често се свързваме само на физическото. И ако физическото ти си изневерил на физическо, значи ти, ти съвсем вече те няма във връзката се едно, разбираш? Да. А, това също го има понякога и затова връзката трябва да се гради на много-много нива. А, и така, много, много голяма тема е това. И е много. За мен е много. Много е така, наистина е тема на израстване на връзката тази е. Добре, другото, където те да питам. А от, защото имаш много клиенти, нали, аз не искам да конкретизирам някакво било, би било нелепо ама за домашното насилие. Mm -hmm. Ти знаеш, че много често а, аз чувам в смисъл, защото с много хора се виждам. А, за мъже са тероризирани от жени също. Mm -hmm. Не знам, ти дали в твоята практика се срещала. Или скажи ми, а, физически тероризирани, истински. Ами, и, и психически удрян. и физически. Mm -hmm. Защото много хора, примерно, а, каза, нали, примерно, жени съм чул да кажат и прочие, той му удари, той има приби, той е такова. Обаче, а, един приятел, който наскоро се развеждаше, Нали, и те там много се съдиха. Смисълът е много близък и не беше развод по взаимно съгласие, а беше развод, а, нали, делби и такива работи, но той адвоката а, му е много интересна гледна точка. Нали, окей, той ти набил два шамара и ти си паднал, например. Но не, че е окей да го правиш това нещо, нали. Но той пък, нещо вика? А причината, смисъл, провокацията, дори в Штатите, защото гледам ID Extreme една програма, и там по същия начин, естествено, никой не толерира да би жена, но също питат, защо се е стигнал. Смисъл, ти, като се пребравя, било е супер изчистено, било е супер готено, трето е просто защото ти е забил два шамара. Мислиш ли, че също така, жените имат много голяма вина да изкарат мъжете извън равновесие. Пак казвам, подчертавам дебело, не трябва никога да се прави това нещо, това е най-силското нещо, но като цяло жените не си ли играят с нерите на мъжете? Абсолютно. Аз знам, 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 ще правя. Повтори ми, не, ти да. ми каза за Замам, прия... жената... Мъж и жена се съдят, а, има, а не е така поземно съгласен, нали, да отидеш да подпишем, и те са делби и тя го съди за домашно насилие, трети, пето. Така, сега, а, ти каза, а, ти много добре, твоето си мина на запис и там спряхме. Ти каза за това а, жената, че едва ли не може да е виновна. Да, а за това, да, да това, чувстваш ли? Може ли в жената? Защото това е във щатите, огледам по съдилищата. Пак казвам, не казвам, че е правилно, супер селско, не трябва да се стига никога човек да удря жена, нали? Дори мъж и мъж да се удрят, ако не е спортно тако, а, Но обаче не смяташе, защото много адвокати и съди говорят за това, че жените провокират да бъдат удряне. И тази, тази въпросната жена, където този човек е ударил от ваша мара. Тя после след време казва, като са ходили на сеанси, казва, да, аз го провокирах, за да разбера дали ме обича. Сериозно ти го говоря. Значи, да, абсолютно. А, и за да завърша, примерно аз съм мъж, ето го най-откровено пред всички кам, които ще нагледат. Примерно аз ако, да речем, споря с един кикбоксер, който, нали, да речем, нали, аз съм по-слабия, нали, физически подготвен и прочие, аз ако видя, че нещата е, че отидат към много голям бой, в смисъл, и че този човек ще ме нокаутира или приноши ще ме наби по някакъв. Има някакво чувство за самосъхранение и приноши ще спра. Нали ще кажа, окей, ти си прав, и изляш и спуша една цигара, да речем, или нещо ще направи, само и само този човек да падне парата. А защо приноши жените? Аз съм виждал и в Big Brother, и пак казвам, и от приятели. Те провокират, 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 не спират в един момент, човека стане и опъни два шамара, и тя вече е жертва, тя е прибита, тя е слабя пол, тя е такова. Тук какво мислиш по това? Пак казвам, почерпотавам дебело, че още не е окей okay, това, но все пак. Абсолютно. А, сега, това тук не говорим за домашно усилие, това, което обясни ти. А, жените са много големи манипулаторки. Ние не случайно се води в психологията, че ние може да управляваме вас. Ние може да ви управляваме ние имаме четири архетипа. Вие си се раждате с архетипи такъв сте си. Ние имаме четири които можем да си въртиме както си ние сме много пластични ние може да си правим с вас каквото си искаме стига да знаеме какво искаме и да знаеме как и така а, сега когато жената се почувства слаба или а, там а, нещо зле или обидена тя може да те изкара извън може да те провокира така, че да иска... И тя много добре те познава. В смисъл, може даже да не може да го изрази как те познава, но тя си те познава. Тя много добре знае. Къде ти е слабото място, къде да те настъпи, къде да те бодне. И ние, жените, по принцип, сме, за мен лично, ние сме по-силни от вас. В смисъл, по-умни сме, по-пластични -по сме, така да докажем. Тъй, че абсолютно може една жена да докара един мъж до удус, до това той да удари. Плюс... Най-чисто, елементарно имате повече тестостерон, т.е. вие палите повече. Един е, мъж трябва много. Точно, е, добре, ти като жена, примерно, да речем, имаш според, дай така да го направим. Да речем, аз съм ти мъж, нали, примерно, ти знаеш, че... Нали, Извинявам се, сравнение. Аз ако искам да те вкарам в проблеми, аз ще накарам да ме удариш. Е, Зато аз мога да те накарам да ме удариш, мога да те направя и страхотен мъж. Разбираш ли? Аз мога да направя и двете. Мога да си предсена. И това искам да го кажа на жените. Вие може да решите. Вашия мъж дали ще е страхотен, успешен и той ще ходи с репутацията, че, има, а, че се държи много добре с жена си, или ще го направите абюзер, насилник, а, такъв, който не може да си а, стърпява нервите и не знам си какво. Защото а, бизнес, и не само ти, има хора с няколко бизнеса, прибира се в къщи, тя почва да мрънка, той не издържа повече. Той иска да се пребере и да почива. И да прави секс или там, и да се радва, да разпуска, каквото той си е преценил. И ако жената не може да му даде това нещо, по-добре наистина: тръгни си лекичко, като виждаш, че ти не можеш да си подкрепа на този мъж. Той има нужда от подкрепа. Супер, това беше много готино. Имам още един въпрос: който е малко по-така специфичен. Какво мислиш за Ред Pill? Сега ще обясня, защото това е супер обширно, много дълга тема. И като цяло ще оказват две изречения. Това е когато мъжът има в обществото и в бизнеса много голям статус, много по висок от жената, и на него му е позволено един вид да спи с много жени и да има много жени. Какво мислиш за това? Просто да го супер сбито го казвам, за да може нали, да, да не нали, да отива толкова да го разширяваме. Аз ще кажа, обаче ти ще ми обещаеш още един подкаст за изневерите, защото имам много да кажа там. и да говоря. А там също ми е много интересно да се Да, Това са много голяма тема. А, Виж, а, алфа мъжа се води, че не може да бъде моногамен. Той не може да бъде моногамен. На Една жена, алфа. която влиза в тази връзка, тя трябва да знае. Е, как да го приеме това? Примерно, не да не знам. Знаете, че... Аз така, това искам да ти го обясня. А ти ме питаш, мъж, който е с статус... Много висок статус в да. обществото и в не само в бизнеса, в обществото и в бизнеса. Нали, той може да се позволи повече жени. Чака, мъже. Сега, мъжът мъжа през секса разпуска. Можем и така да го кажем. Той през секса разпуска. А, секса за мъжа е различен от секса за жена. Жената прави секс с ума начин, си и с чувствата с емоции, си. При нас е с... животинско дни и отиваме цакра, цакра и изпразваме. Той и може, даже ние това нали, го казваме пък на нашите клиентки, че а, жената, ние, ги предупреждаваме, че ако си мисля, че мъже е нарцисист, да не правят секс с него. Защото през секса жената отделя окситоцин, който свързва хормон на свързване. Тоест .е. тя през секса може да почне да се свързва с мъжа. Тоест .е. тя след секса го обича повече. Докато мъже обратното. Той може да е привлечен, защото мъжа от визуалното се привлича и така. Привлечен, привлечен, той с секса приключва. Той може да я хване на секс, а, доволен е, че си е хванал плячката, буквално за него много често е така. И, и той там приключва, той пък. Изпразва, буквално. Виж, да, той изпразва да. всички емоции, всички чувства и той приключва. И там вече се получава много дисбаланс. И може би това, в този случай, който ти ме питаш, един мъж, който е на висок статус, с много там, какво ми каза, да, бизнес и да. с контакт или каквото и да е с възможности, той може да има много, но знаеш ли. Да, Крис, знаеш ли, когато те имат много, това се води, че те също емоционално не се свързват. Т.е. те само физически действат. Това. Не се свързват. А вярваш ли, защото аз према вярвам, нали, колкото и така много да звучи, първо аз вярвам и много в голямата любов, в, любовта, като в приказките, да се с един човек, нали, като го срещнеш, да се до края на живота с него, да се само с него. Вярваш ли, че към на дата, има такива. В смисъл, може да съществува такава любов. Примерно, мен това ми е най като мечта да имам така, да изживя така любов. Може би не съм единствения, който сме мечтали, но дали действително съществува това? Или е само по филмите, ще го гледаме? А, много е яка тази, която говори за това. Есте Перел. Есте Перел говори много добре за това нещо. И тя казва така, едно време мама, тате, там баба, дядо, първо, че са живели до 80 години. Даже и до 70-годишна възраст. И а, от него се е искал да цепи дървата, да ми направи дете, и това е. Няма нарциси. Докато сега от мъжа искам хем сигурност, хем да си ми интересен, Хем да си ми приятел, ма Хем и да си машкар. Хем да ме забавляваш, а, хем пък, нали, да не си ми досаден. Хем да си ми готин и секси, махеми да си ми мил и да ми викаш миличко да. и така. А, тоест страшно много роли се изискват от партньора, нали? Така това е безспорен факт, факт, И на всичкото отгоре живееме 100 години. Как да стане това? Няма как да стане. Няма как да стане. Същия Просто пример, умаме, няма как да стане. Годавам с агресията и с а-а импулсивността, Предо, аз съм супер импулсивен, нали не сме говорили това, не го крия, че съм много, даже някакъв път и избухлив и такова. може да се наложи някакъв път като се изнира, да се чупя телефона, да го тръщна или примерно всякакви такива неща, наистина съм такъв и с една моя бивша приятелка си говорим, която ми наистина останала приятелка и, се си говорим за, предна, за настоящата ми връзка тогава, например. Но, защото ние си поддържаме някакъв контакт, здрави, здрасти, как си, на някакви такива. И тя като добре вика, бе, криз, вика, тя, смисъл, хемиска да кара, тя е малко по-простовато ми го писава, хемиска да кара е 63 AMG, 700 коня и да са кефи как всички и са кефят, че с тази кола. В същото време, като натисни гъста, да, да те да залепи, да ти дигне всичко допамин, адреналин и каквото може. И също време, като стане баомял да се щупи, що е подве, всичко ми е подве, всичко ми е много ми харче, ми няма как. В смисъл, ако искаш такъв човек или се примиряваш, защото, той ще е алфа, че той ще, ще, прави секси, ще поемаш докара 10 да оргазма, примерно, последици. ще те да накара да се чувстваш сигурна, ще те да накара да се чувстваш супер но този човек може да ти някъде друга или да, в един момент да просто да избухне. И ти нямаш право да мрънкаш, що е избухнал или нещо такова. С, значи тя в случая се съсредоточава в минусите вместо в плюсовете. Да. Когато дойде на консултация, ние я съсредоточаваме в плюсовете. Той има това, напиши си какво харесваш в него, напиши си какво не харесваш. Какво получаваш от него, какво не получаваш и си прецени. И ако ти си прецениш, че този мъж не те кефи, много са му минусите, поработи, дай ще намериме начин да работиме, не да му пириме на главата, а конструктивно да работиме върху минусите, да може да си ги изразиш, да може да поискаш какво да се промени. Ако не се промени, тогава вече ти да можеш да вземеш решение какво да правиш. Да. Но не ти в един момент само минуса почваш да виждаш. Само Добре, минуса... повечето, в смисъл, днес на повечето е така, дори и жени, които на мен ми пишат, защото аз пък си правя някакви социални експерименти с жените. И някой път, като съм на Киев, като имам време, свободно, което много рядко, но в туалетната е в много време, като ходя в туалетна. И аз искам да <съща> И докато седи и са напълно. Uh, много често отговарям и сериозно сега. <съща> и отговарям на някакви жени. И, първо мен ми е интересно, разбираш ли, всичките Нали, са, а, има някои типа жени, които им пишат. И те са а, нещастни във връзката. И няма да ти пишат повече. Значи, ако продължат да ти пишат, че от че отговаряш. Леве, това ще значи, е. аз това, не отговарям на всич... си Номер, но Ема, не виж, аз между другото, ако, ако влезеш в а, YouTube, в нашия канал Кристиан Кирилов, а, да, който е тук на тебе, мога да видиш, че а, 90% от коментарите аз отговарям дали са негативни, дали са позитивни. В страницата ми във Фейсбук, ако влезеш, тя е 210 хиляди. Винаги пътеш, отговарям. Да. В смисъл, дори на още, на 90% отговарям. Така и в личните ми съобщения. Аз го отговарям, аз държа връзка с хората. Уу. Мен ми е интересно, примерно, една жена, как ми пише що ми Примерно. И тя, като ми каже, Та искам да... Искам, не мога да правя, аз съм някаква никва. И да каже, искам... Ма не, <рък> <Аз> не, и да каже, примерно, искам да фърля боба. И, а, и, аз съм моментално ми става интересно. Разве ще я искам да чу чупя кучана, всякакви такива, да опърдя кучана, нали? И такива неща. Аз искам да ти влезна в. Те са това, ти искат паролите, ме Крис. Това е много интересен твой чат. А ли, аз е, казвам, ти ли, Аз мога да ти отворя виж. да видиш, имам и една, където добре, е качи, с да. онкозаболяването, не е смешно, нали? Имам и с а, такива Паркинсон, всякакви. Имам, което е малко нелепо, една вика, искам да, да седнеш на инвалидната ми количка и да се кача отгоре ти, да те язди и такива, а, а всякакви, да всякакви, нали? <laughs> Но това е истина. Самата истина казвам мога да го покажа. Добре, да Но само, на мен ми е интересно защо и почвам да ровя. Викам ти, сега имаш ще си приятел, някой си имат приятел друг си имат мъж, трети. Добре, нали, добре, добре. и ми е интересно, нали, защо Аджеба прави и аз почвам да ги разпитвам, разбираш ли? Да. И на мен това ми ме е интересно да трупам опит и един вид, нали знаеш, глупоите се учат от собствените си грешки, а умните от грешките на другите. И аз просто се уча от тия хора. Независимо колкото и смешно да звучи, че е... Какво научи Крис? И ми научих при нас. Пробвам да им помагам. Аз добре. съм като един дилър на щастие. В смисъл, гледам наистина да на максимално много хора да помогна. И дори съм си го мислил, съм искал да това как да се случи, че ако мога на всички жени да ги направя щастливи по някакъв начин, би ги направил, защото това наистина да е едно като мисия. И ако мога аз чрез моя чат да я накарам да се усмихне и да я направя деня, да я направя деня по-хубав, че аз съм и отговорил и съм я накарал да се чувства окей okay, и да се чувства желана, за мен това няма. Аз съм помогнал. Е, например, нали, не съм човек, който да такова, но страшно грозно жени също ми пишат. Нали, то няма грозна жена, има нали, критерии. Но направо, жени, които право, аз към тая откри, примерно, ако съм някой просто ще кажа откъде изкарат и от съм въобще да ми пише и да се курсира. Аз се кам, че е готина, тя ще не нения е човек, част не съм нения е не е човек, че тя е много добричка, много позитивна. И по този начин я, карам да се усмихне. Няма защо да ме ревнуваш, право, от тия неща. Вау. <съща> Имаш ли въпроси или защото аз съм просто... Вау, <съща> не знам как го правиш Това е браво, не знам. Но е, дама, това да, това пречи и на връзките, нали? Защото, примерно, съм съм ми телефона и гледат, примерно... И аз бе добре, човек, как мога да ревнуваш, примерно, 120 кг жена. Примерно, която ми е написала, искам не, да опартя кучана. Кристия ревнува, че ти даваш вниманието си на друга. Ама то, ама аз, ама аз, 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 аз акам тоалетната, съм с разстройство и акам половин час. Ими аз нормално да отговарям. Или прямо коя на Коча Дрангоча и такива работи. На мен ми е просто наистина забавно. Значи, приятелката ти, тази, там личната ти приятелка, а, я питай ти как не се ли чувстваш достатъчно обгрижен? Мога ли искаш още внимание от мен ли? А, как да те направя по-щастлива? Или нещо от сорта? На нея нещо и липсва, за да... Е, малко ако сте 24-7 заедно, какво ще й липсва? ти си оставаш с нея, лягаш с нея, пред с нея работите, заедно ако hey. една и съща работа и също време се среди на някой, че си писал, че си закучава. Hey. Ама ти знаеш ли колко е трудно да останеш така емоционално свързан или романтичен или видян в една дълга връзка? В една дълга връзка почва да става точно така. Ти се прибираш да вечераш, да си гледаш телефона и да си легнеш. Те затова изневеряват хората. А Защото добре. Кога, с а, любовника ти почваш да се чувстваш по-видян, отколкото с а, човека в къщи. И тя иска да знае, просто когато си с човека в къщи, дава и много внимание и тя не няма да се интересува с кой си пишеш. До Последно, което Та, искам... <сък> Последно, <сък> което искам да попитаме, какво мислиш за тия този тип, където са... Не, че, така отлично. За свингърите Нали? Mm -hmm. и, за, и, за, и, за, този тип, които а, обичат да гледат как а, някой чука жена им. И те седят при и са кефят на това. В смисъл, какво мислиш? Това не е някакво извращение, зверско. Аз не мога да се представя как ще обичам жена ми и ще такой и някой пред мен ще я пердаши и аз ще се кефя. Okay, Или вече му... те са много години заедно и не му бука. Аз съм учила сексология и се опитвам сега да малко да порова в главата си какво точно се случва. <laughs> нали, с този, нали? Но аз по-скоро би го сложила това нещо малко към фетишите. Разбираш, всеки си има някакъв фетиш. Е, бати фетиша. Има си, ще се удряте ли там с нещо, ще Играчки се играете на ли животни са... ли, а, ще си вкарвате трети или четвърти, пети, нали, някакви такива неща. А, каквото аз бих искала да кажа е, че трябва да бъде отво... връзката трябва да бъде изкоментирана. Тоест, трябва да можеш да го кажеш. Ако ти не можеш да го кажеш защ... и да се страхуваш да го кажеш на партньора си, защото ще помисли за ути, за не знам си какво, става много ти тогава си отиваш да си го тъсиш другаде или пък си го потискаш. Да. И тогава ти живееш живот, който. хубаво човек а... да има фетиши, значи. Еми, те са вид Та разпускане. Няма как. Няма как без тях, няма. Според мен, да. Аз ще кажа една смешна история, постоянно като за финал, с една приятелка една от една връзките ми. И аз викам, бедай да се направим да се обличиш като простутка и да те оставя там. И то беше много смешно, защото това беше на рижкия прох на разклона и оставих. И аз се завъртях и ще такова. И хоп, молеца, спирам мъж да се прибирам. Тако пак той един вече справи иска да я прибира. Викам бе, викам карат, коза... ириш, Да, да, да. викам човек, ягът, без такива фетиши. Рулеви без ролеви, такива ролеви игри много се играят. Ролеви игри много. Но двама човека, да се не, трети, трети не, трети не, трети не. аз не мога, <сък> аз съм прекалено алфа. Дори с uh, някоя за една вечер, да аз не правя за една вечер, но дори да е за една вечер, с някоя пак не, съм от хората, които могат да делят такова нещо. Okay. Това, това е твоя тип. Но може би има човек, който обича тройки четворки, и има много, какво. аз познавам много такива тройки. И ако, и ако той го каже на партньора и партньор го направи: Ти си Луд, ти си перверзник, ти си не знам си какво, то човек повече няма да си изкаже желанията. Да. И а пък е хубаво точно да си ги изкаже към теб. Разбираш към личния си партньора, не да ги търси някъде другаде. Да. Ясно. Тъй че и някакъв компромис, защото пък партньора може да не е такъв тип и така на тип... трябва да са правят компромиси във всяко на отношение да. във връзките, защото. Разбиране, разбиране, изслушване, разбиране. А само да се върна, а ти казваш, че нали алфа мъжкарите не могат да са мъже за само за една жена. Mm -hmm. И жената, ако иска алфа машкар, пък също време не толера тия неща. Пък си, опозит на алфа машкар да се вземе някой, който е нали, по чак, по-скромен, по-смирен, по да слуша тебе, не нали, да тако. И в един момент ти е окей, okay, обаче в един момент че, няма да ти е окей. Okay, Това човек ще каже, ми то, когато му кажеш легни ляга, като му кажеш стани става, като му кажеш падни пада. И... Те в един момент почват да пишат пак на такива като да речем алфа машкарите. Или те почват пак да търсят алфа мъжка, и пак си имат едно домашно коци вкъщи. Паркетен лъв. Жената обича да бъде доминирана. Жената обича мъжа си. Е, даде, мъж. А, обича, защото тя така разплутя, пък така се чувства жена, така се чувства в неговите ръце и някакви е такива неща. Тъй, че ако мъжа позволи на жената да доминира прекалено много, да, тя няма, в един момент няма да бъде щастлива. Е, това беше, приятели, от нас. Много ще съм ви благодарен. Ако под видеото оставите коментари, кой искате да поканим следващия гост да ни е в подкаста, какви теми също така ще са ви интересни да разискваме. И тук някъде горе ще ви се появят други видеа, които също ще са ви много интересни, като как продадахме коли, как жена дига 400 кг с Станислав Хелски, чанбургерите. Абе, общо взето има какво да гледате, така че и ударете долу към банките Кристиан Кирилов и участвайте пак да кажем. Подаряваме кола. Тук пак ще излезе информация за колата. Цунки-гунки от нас. Благодаря ти много. За нищо и мен беше много приятно. Меси Крис.